И сега съм тръгнал на лов и гледа един... Това пък бях тръгнал на лов, пушката бях взел, патроните бях забрал и много забравям. Защо не отидеш на лекар? Одях на лекар, той ми каза, че съм имал криво налягане. Изкривило ми се налягането. Да не биде кръвно налягане. Я го знам, бе, кръв може да има вътре, я го знам. Това знам, гай ми даде едни такива червени табуретки. 3 пъти на ден по една да ги пия. Таблетки. Няма значение, табуретки, таблетки, все едно. Те казвам, иначе аз ме минава нищо. Оня ден, например, бях тръгнал на лов, патроните бях забрал, пушката беше в мен, ама един патрон имаше в пушката, защото аз хода на лов за зайци. За зайци. Си играя с зайченца. Аз хода на лов за едър, рогат, това, за мечкоя. Мечкия. Стравници, бе, няма си играя с обикновени мечки. Аз като се прицеля в някой мечка, да чуя пъл, тя се обръща нагоре с краката и следствие на смъртта умира. И колко си убил до сега? Няма още си в тя, ама ако се случи, тъй ще бъде. Тя се знам. И те разправям, сега тръгвам аз на лов за мечки. Имам един патрон, викам, ще убие наш се върне, защото не мога ги носа, ако убия повече. Тръгвам аз и варя и търся мечки. Варя малко. Вървиш малко. Варя още малко. Вървиш още. Ти не я вървиш, теб нямаш. Пожалуй да ми плащаш мечките. Добре, мен ма нямаш. Варя аз, така разбираш, и варя още малко и изведнъж мечката. Къде бе? Чакай, не бързай, бе. Ко викаш мечка? Ами помислих, че излезе мечка. Ма няма да мислиш, тъй, бе. Аз ще помисля дали ще излезе. Аз разказвам, ти ще ми изкарваш мечките. Още няма мечка. Изведнъж виждам една гора. Викам, в тази гора може да има някоя мечка. И навлизам навътре в гората. Навлизам още малко. Ти где навлизам? Да, няма навлизаш, аз навлизам сам. Навлизам навътре в гората. Навлизам още малко. Навлизам още малко и изведнъж... Мечка! Чакай, бе! Мечка! Не бързай! Няма още мечка! Ко бързаш толкова мечка да видиш? Ами кога ще дойде мечката? Я не знам, бе! Да не съм бил телеграма, ела мечко ще гръмна! Сега да видим, може да не дойде. Изведнъж виждам, че гората стана много тъмно и нищо не се вижда. Добре, ти как виждаш, че нищо не се вижда? Аз съм ловджия, знам как да гледам, бе. Ние ловджиите виждам и гад не се вижда. И не ме прекъснеш, защото ще забравя за какво разправям. И аз навлизам навътре в тъмното. Навлизам още малко, ти не навлизаш, ще цапна, а така. Пак навлизам аз навътре и изведнъж... Мечка! Стига с твоите мечки, бе. Аз имам един патон, ти 3 мечки ми скараш на среща, бе. Ти ако видиш мечка, ба много бързаш да я видиш, бе. Ако видиш мечка, кой знае какво ще направиш? И аз изнъж виждам, че гората свърши и няма никаква мечка. И виждам един мост и една река. Викам, оттатък у нас река може да има някой забравена мечка. И тръгвам по моста, за да мина оттатък. Тръгвам по моста, варя по моста, стигам до средата и изведнъж моста се щупи и ти падна в реката. Ма се щупи и ти падна в реката. Нали ако бях паднал, ще аз се ударя, аз съм тук, бе. Мечка, бе! Мечка я! Аз като я видях и я гледам. А тя като ме гледа и тя ме вижда. По едно време се седи, че държа пушка в ръцете. Дигам пушката и се целя. Целя. Чакай малко. Защо така трепериш? Той мечка, бе, напрежение, как го мислиш? Ти ако ще направиш нещо друго. Целя, пъл! Я уби. Чушки. Беше на 10 метра по-вдясно, право углата ще да ga шивна. Тя като се клати цялата, мога да улучиш. Сега като нямам патрон вече, веднага се сещам. Запретвам ръка и ще биш. Ще бия. Ще бягам да ме издеве. Я се бий ти с мечка, виж как се бий. Обръщам се и виждам от другата страна мечка. Стига с твоите мечки, бе. Но ти дадах една мечка отпред, бе. Каква мечка ми слагаш отзад? Отзад виждам един глиган, с такива големи зъби. Като го видях и се обърна да го гледам, какво ще го гледам. Сега отпред мечка, отзад глиган, аз седата с празна пушка. И мечката се приближава. По едно време се сещам аз. Фащам пушката, фърляме в реката, събличвам се, качвам се на парапета, так му се фърля и се отказах. Що? Защото се сети, че не мога да плувам. Взема се отдава заради едно изяждане, ами.
Стана се аз на моста, мечката се приближава, на 3 метра до мен, като се изправи на задници крака. Еч, като не чумат, мечка, пу! И те заплю? Заплю ме я. И аз помислих, че иска да си играем на плюйница. Викам, чакай да я заплюя, и аз плю. След това тя пак плю, пак аз плю, тя плю, аз плю, тя плю, аз плю, тя плю, аз плю. Чакай, и какво стана накрая? Чакай, плюем се още, бе! Чакай да им какво ще стане. Я да знам, още се плюем. Пак тя плю, аз плю, тя плю, аз плю. Добре, да, ама накрая. Накрая аз като се ядоса, викам, ти ли ма, Мечко, ще ма плюеш мене? Ечката я фанах с едната ръка за 2 лапи да ни мърда. С другата ръка и бъркам в устата, да я хвана за опашка, да обърна обратно. С другата почвам да удрям в кориема, да изкарам въздуха отпред и отзад, другата вадя и набрадва, и с другата като извади тислата. Чакай, Колко ръце? колко стана? 5. Това е напрежение, бе. Колко може толкова ще извади, ще знам аз колко ръце.